На светли души, на ръцете на Николаева Велико Търново, която е началото тогава продължава. Държава. Нека припомним, че в неделното училище... Благодаря много, че сте тук. Ще започна с един афоризъм. За съжаление, не знам кой е автора. И той е следния. На ринга излязаха доброто и злото. Хората заложиха на злото. Злото победи и хората спечелиха. За съжаление, днеска се случи точно това. Имахме за мен лично уникален шанс да продължим по друг начин в българската политика. Това беше една гражданска, бих казал, инициатива, една гражданска смелост, която всички ние проявихме. Всички ние като хора и като професионалисти заложихме имената си в съставяне на един кабинет, който даваше надежда, може би да тръгне по един друг, по един нов път. Уви, партийните интереси са твърде силни, партийните страсти твърде горещи и затова имаме този резултат. Въпреки всичко, аз съм удовлетворен от това, което се случи и за миг не съжалявам, че положих тези усилия и за миг не съжалявам, че се срещнах с тези хора, които са зад мен и които ми се довериха и използвам случая сега пред вас да им благодаря искрено, че го направих. Искам и се да вярвам, че са го направили, виждайки, че по този път, по който вървим до сега, повече не може. И че не можем да стоим отстрани и само като коментатори да даваме оценки, а трябва, за да продължим напред, да бъдем по-активни. Много им благодаря за доверието, много им благодаря и за професионализма. Те наистина ми дадоха голямото самочувствие, че ние можем да променим нещо. Продължаваме напред, да се надяваме, че България ще има късмет, да се надяваме, че по някакъв начин тази тежка политическа криза ще бъде преодоляна, да се надяваме, че ще имаме силите това да се случи и следващата година да не остане в историята като една тъжна и загубена година. Благодаря ви. Професор Габровски, може ли само два въпроса? Влязохте оптимист в парламента днес сутринта. Как ще излезете от него? И имаше вариант, в който вие възможно да ви бъде предложено да сте кандидат за премиер и с третия мандат, ако се стигне до него. Мислите ли на този вариант? Аз по природа съм оптимист, иначе не бих се хванал с такава задача. По-малко оптимист съм, разбира се, за това, което предстои на България. Тъжен съм, че ако се развие най-вероятният сценарий, който е песимистичен, ще прекараме една година от избори в избори, което няма да е от полза за никого. Що се отнася до третия мандат, мисля, че всички ние тук дадохме всичко от себе си в този първи и той трябваше да бъде реализиран. Всякакви комбинации, всякакви задкулисни договорки, всякакви опити за манипулации са нещо, с което не бихме искали нашите имена да бъдат асоциирани. Благодаря ви. Няма да отговарям на повече въпроси. Хубави коледни празници. Не всички чудеса явно стават покрай Коледа, но някои, които са така ваши лични, това, което си пожелавате, нека да се сбъднат и нека да имаме една здрава и хубава година въпреки всичко. Благодаря. Моля само да кажете, продължавате ли с политиката? Продължавам с операционната с огромно удоволствие. Благодаря ви.